Здравейте от мен, Булстър ТВ. Като обещах, че ще има информационно видео относно събота. Надявам се да се чувам добре, ще намаля още малко музиката, която ми е за фон. Да не е тишина докато говоря. Така, тъй като казах, че ще направя информационно видео относно събота, както повечето от вас разбрахте, тези, които ме гледат в Twitch, където си продължаваме да си стримваме и до ден днешен, и днеска имаше стрим, беше много приятно и забавно и си прикарахме супер. Ще продължим там, разбира се, ще поправя малко и тези неща, които виждате в момента за стрим, който е подготвен. Всичко това е подготвено за събота, тъй като не знам дали сте разбрали, но решихме проблема с фуда, който имах на интернет, и сега се надявам всичко да бъде наред. И така че, освен всичко останало, имах и малко проблем с тубата. Така че на 12 ще мога да пускам вече стрим със сигурност. Така че ако желаете, може да, тези, които сте ме гледали в тубата YouTube, за него говоря, ще продължим да се стримваме там, ще се завърнем на 12 10 този месец, това е след няколко дни в събота. Паралелно си оставаме в Twitch, но както знаете, качеството на картината няма да е много добро в тубата, да го имате в предвид, но ще има и стрими там за всички, които желаят и искат да продължат да ме гледат, тези, които са събскрайбнали в тубата и желаят да продължат да ме гледат и желаят да се завърна там, ще мога да го направя на 12-ти. Разбира се. Не знам колко ще бъде добро качеството, ще се опитам да бъде що годе е нормално. Нормално за гледане, приятно за гледане. Ще стримам естествено паралелно и Twitch и тубата, така че всеки, който както си избере, както му е удобно. Тук съм оставил, разбира се, и едно съобщение за 12 20 часа. Ще стартираме сезона в тубата. Разбира се, затова съм написал Coming Soon. Тук има всичката информация относно компютъра, с който ще пускам тези предавания, така че естествено, както знаете ли, тези, които не са разбрали, компютъра е сменен още януари месец, с друга машина съм, така че ще стримвам с нея паралелно в Twitch. Ще се опитам на 5 или на 6 хиляди битрейт ще снимаме, така че се надяваме да бъде що годе приятен стрим. Така че имате си ден в дни, в които стримвам, написал съм го, имате си параметри на компютъра, периферия, монитори естествено, модове откъде къде черпа, естествено освен промото си има и други места, ще ги добавя и тях, игрите, които мога да гледате на моя стрим, както винаги. Разбира се, къде може да намерите нашия Discord, който е паралелен с моят приятел Таласъма, който той естествено стримва. Него може да го откриете на Twitch, в Twitch Таласъм. Пишете в търсачката и ще го намерите. Естествено ще покажа и неговият канал, който желая да го гледа. Естествено има го и тук, разбира се, в моята страница в Friends, но аз ще ви го покажа. Просто пишете Таласъма с двята и го намирате.
заповядайте да го гледате и него, ако желаете, разбира се. Та, Дискорда ще бъде паралелен с него. Дискорда е на двамата, така че не е само мой Дискорда. И на двамата е, така че... Заповядайте, ако искате в нашия Дискорд. Правилата, естествено, които няма да се толерира. Нищо от това, което съм забранил, естествено. Има си модератор, това е той, но ще има и още един модератор. Кой ще бъде, зависи единствено и само от вас. Ще има един модератор, който искам да е постоянен, който естествено ще може да пуска и музика, да избира и музиката за съответната вечер. Ще трябва да бъде редовен на моя стрим, да не отсъства, да бъде редовен, да спазва и той, и да гледа да спазват и те правилата, разбира се. Ще може да избира музиката, разбира се, тъй като модераторите и всички ще могат да пускат музика, но най-вече ще се съобразявам да върват песните на модераторите и на хората, които са редовни, имайте го в предвид. Защото повечето хора, които идват за кратко, се стремат да тролват или пък просто им наминават и така, просто да видят какъв е тоя, така че ще се толерира единствено и само музиката на редовните гледащи. Няма да се толерира нищо от това, което пише, че се забранява. Ще бъде веднага и на секундата тайм-аутната, след това, след което ще бъде банът. Без никакво забавене. Ако пък бъде много нецензурен, направо ще бъде банът, разбира се. Така че всеки сам преценява дали е дошъл да си прави кефа. Няма да го толерирам, не ме интересува. Има хиляди много хора, които може да се ебава и да се закача с тях. Аз няма да толерирам абсолютно никой. Друго, което не съм сложил в правилата, ако сте забравили, искам да кажа, не ме питайте може ли или не може да играем. Много пъти съм се опитвал да бъда, как да кажа, да бъда интелигентен, да не ви обиждам или да не ви пренебрегвам с нещо и ви казвам, че ще играем, но всъщност после не играем. Не ме питайте дали искам да играя. Аз ако реша, че искам да играя с някой, който не е от Дискорда или от чата, ще, в смисъл, не е от Дискорда или от моите хора, които говоря всяка вечер с тях, или мой човек, с който играя с него, аз ще попитам, вие любезно ще отговорите, ако желаете, и ще играем. Не ме питайте, може ли да играем, не може ли да играем, може ли да караме, не може ли да караме. Аз ако искам да карам с някой, просто ще кажа, иска ли някой да кара с мен, днеска е деня, в който аз ще карам с някой, защото просто моят човек го няма или просто съм решил днес, че ще караме с хора, които искат от чата. Ще го кажа, не ме питайте за такива неща. Достатъчно любезен съм да не ви, как да ви кажа, да ви обиждам, защото много тънко обидни са станали всички хора. Така че аз ще ви кажа кога. Друго, което исках да споделя за вас в това информационно видео, което е освен че е за събота и като цяло. Не съм правил видео в тубата, може би от както съм се върнал от Германия и от пътя, който снимах в Германия. Така че по пътя от Германия за България, така че това ми е първото. Скоро ще разберете една много приятна новина относно стрима ми, каква посока ще поеме. Още ги работим върху нов проект относно стрима ми и относно как ще продължи. Има един много интересен проект, който скоро ще го разберете, скоро ще го видите. Тези, които пък изявяват желание да ме гледат, ще ви разберете за новия проект. Друго не мога да се сета. 20 часа всяка вечер ще бъдем заедно. Това ще бъде и новите банери, с които ще работя временно, докато създаваме проекта, който ви казах, че в момента работим по него. Това ще бъдат новите банери, с които ще цъкам,
които ще ги виждате всяка вечер в Twitch и в Тубата. Това Booster TV 1 съм го оставил нарочно. Ще бъде поправено всичко, защото тествах в един друг канал. Както казах, не можех да стримвам в този канал. Може да качвам само клипа, защото някой играч, така да кажа, който явно е умрял от глад и си мисли, че като ме баннат, аз ще си помисля дали ще слушам музика. Авторски права. Понеже съм, може би, качил видео, защото аз не съм стримвал от доста време, си от половина една година. Ами сигурно тези видеа, в които съм се прибирал от Германия, се чува някакъв песен от радиото, от там от музиката, която сме слушали в колата, и някой явно авторски права явно умря от глад, човечица. Господ здраве да му дава, пожелавам му да не умира от глад, да печели от това, което умее, но да не издребнява с такива работи, защото няма смисъл вече. Вече много добре знаят хората, че авторските права, ако са били както трябва, нямаше да се качва и торенти, и неща, които можем да сваляме безплатно, а щеше да се има съответните органи, съответните забрани. Който е ходил в чужбина, знае за какво става въпрос, и това е направо е жалко. За авторски права. Какви авторски права, човек? То вече няма авторски права тук. Отдавна няма и не е имало. Така че, а не ставаме смешни. Няма нито да обеднеш, нито да забогатеш това, което си направя. Говоря за господина, който ме е репортнал. Той си знае кой е. Няма да го коментирам кой е. Така, това е общо взето, за което реших да направя това видео. Надявам се да ви е приятно и надявам се тези, които ме уважават и знаят, че аз съм човек, който се държи естествено и непринудено и не се прави на такъв, какъвто не е, за да се хареса на хората и да идват и да го гледат. Той е такъв, аз съм си такъв, какъвто съм си, и хората преценяват. Харесваме го, идваме, гледаме го, не го харесваме, сменяме стримера и толкова. Има хиляди хора, които са ви симпатични. Ако не ви харесвам, не си губете от ценното време да ме гледат. Не сте длъжни, не е нужно да се занимавате с мен. Знаете ги правилата, написани са, така че няма да се толерира никой. Просто ако не ми харесвате, сменете стримера. Най-лесно е. Това е от мен, Booster TV. Надявам се ви е било да ви бъде приятно и тази новина да ви е харесала в това видео. Дайте едно палче нагоре, тези, които не са се абонирали. Ако желаете, се абонирайте. Ако желаете, се абонирайте. На 12 започваме в 20 часа, така че надявам се да ви видя. Тези, които не съм ги виждал отдавна в Тубата, ще се радвам да ви видя. Заповядайте с уважението към мен, същото ще ви отвърна аз с уважение. Знаете, който не ме уважава, и аз няма да го уважавам. На този принцип съм. Също така, не ме питайте за уроци, за неща, как да си кача това, как да си сложа това, как да си сложа това. Има си достатъчно уроци в YouTube. Аз достатъчно уроци съм слагал, не смятам повече да помагам по време на живи предавания на някого. Не съм длъжен, така че пак казвам, който желая и ми харесва, може да бъде да ме гледа. Това е, и като за накрая, преди да заключим и да затворим това видео, информационно, което вече става 15 минути, ще ви покажа естествено банерите, с които ще боравя естествено, ще работя и ще може да ги виждате всеки ден, като започнем да стрим. Това е тълк, който когато говоря, ще можете да се информирате. Естествено старт, който си е. Естествено лайфа, който си е. Ще може да наблюдавате през него. Някои промени ще има естествено тук. И още някои неща добавени. Така че, това
това е едно от нещата, още какво, нали, края, който е. И се надявам да ви бъде драго. Общо взето е това, надявам се да ви бъде приятно. И това е общо взето от това информационно видео. Надявам се да ви е било приятно и ви очаквам на 12 в 20 часа за всички стари хора, които не съм ги виждал от много време в тубата. Надявам се да се видим тогава. Пожете към банките да ви напомня, аз като пусна, оставил съм такова видео, с което да ви кажа, че скоро се завръщам, така че пожете към банка, ако искате дайте му лайк. Ще кача и това видео, за да го видите. Аз бях Булстър ТВ. Надявам се да съм бил полезен. Била приятна новината. Така че ще се видим скоро.